Дайте да ме запаля. Пил тази вода. Как пил тази вода? Как ти? От коя е? Марко, пречи, с някакъв газ от всичко. О, Мартине! Тренер Марти прави заедно. Тук е направо странична мъйта и за цяла. Вам да. Какво? С официалните ли? С тренировъчните горнища и долнища? Подосват с официалните. Маркиш, добро утро. Добро. Какво става, Марко? Не, тук що стана? Тер Штеген! Тренер на открито ли ще играем? На открито ще играем. Тер Штеген, събуждай се. Малко изгорял ми се виждаш. Те имаш като че ли. Не си бил на плаж? Не. Оставя гломчуци. Нищо. Нищо, как става? Тренер вечер не спахме. Станахме в 5. Как така в 5? Що станахте в 5? Тренер ни изобщо май не спахме. Са няма ли да се спи на матча? Не, няма. Как така няма? Ако проспиш първото полувреме. Няма го да стигна до нас телевизорът, ни събудим. Забравихме да го изключим. Ема, че сте гламави. Любо, какво става, Любо? Нищо. Мише, какво гледате през прозореца? Нищо. Какво сте зациклили двамата? Да, чакаме. Какво чакате, нова година? Долу с екипите, да. Облякани сте с екипите? Добре. Да. Леле, Любо, как кащеш? Стелю само бяла коса. Тук шполи. Целя хотел учува. Не е вярно. Ти само питаш. Не се буди да питаш колко ти искаш. Бе, Гълмо, какво че къртиш тия ръце? Патка. Ето е. Няма такъв. Еми е тук на столника. Избърши се от Марко. Не. Нищо. Старо, какво правиш? Направи ли прическа? Не, аз пък не се уча. Що? Къде отиваш сега? Няма я. Марки, защо ядеш гребена? А? Защо ядеш гребена? Марка. Мири си зъбите. Да. Кога? Сега? Кога сега? Сега? Преди да дойдеш. Докажи ми. Как да разбере, че си мил зъбите? Ами питай Вики, нали Вики? Вики,
Той само играе на телефона. Мили си зъбите си, Су? Да. Кога? Преди малко. И как можеш да познаеш? Ето има паста. Къде има паста? Има стаята. На половината лице? На врата? Не. И имаш паста на врата. Те. Да, е тук. И тя как е отишла там? Ти зъбите ли си мили врата? Или душ си вземал с паста за зъби? Не. Не си зъбите. С сапун? Не с Зверо? С паста. Да не си се къпал с паста за зъби? Не, мих с паста. Мих си зъбите с паста. Добре. Вики изобщо не се ги види. Да, не ги. Оня ден ли? Добре. Аз му направих клипче как се ми зъбче. Косата ми стана бяла. Що е станала бяла, Емире? От крема на Марко. Марко, помогни му, ти имаш опит. Стига. Ух. Моли, дай ключове! Ти си направил прическата, Маркич? Ти си готов? Аз не съм. Да. Геца, ами ти? Не мога. Еми нищо, и така си ти е добре, нали? Си става гола глава. Как? Аре бе, Стойка, аре че всички са гладни. Кой ще даде? Кой ще даде? Никой. Аз. Ти па си бил много скрънцав, бе. Той не се базави. И може пък да иска да пести. Ето, пак. Геста срещу геста. Да, бе. Аз срещу себе си. Аз съм Ронката? Там давате да, рибери се ми. Рибери. Ето го Марти от Милан. Какво ще кажа? Той Вики ги е научил на чея. Аз съм Вики. О, Сисо! Мале, какво измамиха? Ние измами. Сега... О, сега. И как си? Шата в куп. Терен пецата вика, аз маймунката пеца съм обиден. Марко, гледай! Марко! Те ще ги стомат. Те ще и Гого и те ще Вижте да ябълка! Така по-добре! Си щупиш зъбите така. Да. Гого, ти се едно оцветяваш, бе? Браво, Думов. Добро утро. Ли ти нещо? Да или не? Да. Какво ти казах? Ама какво ти казах? Казах ли ти нещо? Като ти казах нещо, как си нищо? Нищо ме казах. Видиш ли как пази тайна? Аз съм си говорни. Нищо не е казал, да.
Не е вярно, казах ли ти нещо? Да. Какво ти казах? Нищо. Думата нищо. Да, бе. Ого, какво става, тренер? Удялцето ми шава, Аз съм заедох си, аз съм на диванче. Момчета! Възглавница му навън. Има възглавница навън. Не е моя. Не е моя. Аз нося на Сисо. Сисо ми каза да му взема. На Вики. Не, Да, на Вики. Викторе! Снимайте нещо. Много е трудно да си дяла. Аре, че ме взема. Тук стана нищо. Направо стана манджа с грозди. Стана много яко. Господин тренер. Маркич, по-бързо!